Сега сме в Upper Canada Village, в дъскорезницата. Тук е страхотен шум, както виждате. Ще се кача горе на втория етаж. Ето това е. Водата отдолу задвижва. Въртеливото движение се превръща в постъпателно и триона реже гредата. Това е едно времешна канадска дърворезница. А той тук е мелница за жито. Някакъв дядо се ослуша да реши, имам нужда от обясненията, но като видя, че няма, се махна, отиде и там, ето го. Може пак да дойде, сега ще видим. Different wood, right? The wood is thicker, but it's a soft wood. It's actually spruce. These are hardwoods. They're quite thin, but they're made out of ash. Although I do have a few made of oak. Soft woods. Oak is typically most common for liquids. White oak. You can't use red oak. It's too porous. Тук наблюдаваме как става вълната. Ето ред мърдано горе-надолу формира това дебело въженци, което ходи по тавана. Ходи. Тук се натрупва. Нататък какво става, не ми е известно. Тук на децата им раздават натрупано вълмо. Ето на Ириса и раздадоха. После отива на тая машина. 1882 година. Ето го разтяга и прави така. Тук долу е цялата тая енерговодно машинария, която осигурява за определенето на вълната горе. Тук е един абсолютно автентичен стан. Тук се задават и моите жени. Лястовички. Тая двойно усукана лента коментирахме защо е така. За да може да не изпада от ролките. Тук има други вълни. Тук има още една такава усукана лента. Там не знам, това е някакъв голям стан. When you come over on this side, quick straight, you can tell when it's industrial blanket versus one we've done by hand, based on this. We go over there, you can see the finished blanket, just the paint. Това тук е една машина, обкичена с тръни. Отделото търкаля по тях и става по-меко. Това е дядо по икон. Обена го снима, сигурно ще имаме много хубави снимки. А това тук е вътре в църквата. Това са отделенията, където се сядат. Така наречените богомолци. А сега влизаме в къщата на пастора. Тук имал човека пиано. Това е някаква стая. Тук е някакъв скрин. А сега ще видим тук една лиля. Welcome to the Lutheran pastor's house. We are beside the Anglican church, but this is a Lutheran home. The congregation would have built this for the pastor, made it very comfortable, so he'd stayed a little longer than he planned on. And in the study, you'll notice there's a private entrance, so people could come and talk to him in confidence. Also, there's a clock there that was made in the Netherlands in 1690. Стаичката, в която пастора изповяда хората, с много старинен часовник. Сега ще отидем да видим и втория етаж. Качихме се оттам, ето това тук е втория етаж на къщата на пастора. Бая просторна къщичка, общото. Вие знаете, че аз имам афинитет да снимам всички стаи на къщи, обе на се ми се кара. Тук той си му е спалничката с печица. Тук още спалня ли има? Вижте каква е интересна спалня. Тук е, може би към с какво легалце приятно. С бълдахин едва ли не. А това може би е детската. Детето на пастора, да. Ето има си конче. И там някакви гнезда, за какво ги е събирал, не знам.
Това тук е работилницата на калайджията. Ево и там се мия него. Ей. Тук пред калайджията всички снимат с умиление малките патенца. Включвам се и аз. Сега сме в хотела. Тук се е играело шах. А тук е нещо като кръчмичка. Сега ще видите две баби тук има. No, it wasn't just one village. It was from all the way along Seaway and a couple of other villages nearby. To give you an idea of what a village would have been like in the 1860s. Ето тебе как изглежда и хотелската стая. Вирена се задава отдолу. Тук има друга хотелска стая. Май беше самостоятелна, тя е за повече хора явно. Тук напред отиде Албена. Да видим какво ли ще има. Огромна зала с пиано. Какво е това, Албена? И оттам се виждат още две. Това е поглед към въпросния хотел от към входа му. Parlor there, you can see his portrait. It's also the only original wallpaper in the village. Dates from 1820. And he would take a third of their harvest for his paintings. He had quite a lot of land, so that would be quite lucrative. Това му е гостната на въпросния мистер Робъртс. Единствените тъпрети в селото, както ни обясниха. Какво има тук? Hello. Hey. This is our oldest home in the village. The dining room was the original house built in 1784. And over the years the family prospered and grew and they made the home bigger. Once in 1810 and again in 1820. Most of the furniture is from the 1820s and most of it was brought in from England. Това са някакви цветни пана, супер красиви подредени. Множество цветя. Разбира се, изсъхнали, но си речи. Тук още едно цветно пано, а в ляво висят това тютюн ли е, какво е, не знам, нещо се суши. Пак същия богаташката къща. Това явно е поща и хранителен магазин заедно. Вътре домашни потреби. Sticky lice, licorice root. What we would call it. Okay, you called it sticky? Sticky lice. Sticky lice. It's a Liverpool term. Okay. It's 5 cents an ounce. 5 cents an ounce. It's not bad. No. No. Some of the spices were fairly expensive, others weren't. But again, if you could buy it in the whole, it was cheaper than buying ground. Sugar drops in price. And the granulated sugar then becomes more expensive because more manufacturing is involved. How would you measure a quantity of Well, that? Should you just snip off a bit? A piece would be... In a community like this one would have to from time to time perform an amputation. You would put a tourniquet like this on around, let's say, the arm, and that would cut the blood supply off to the part that was being removed. They were very fortunate. By the 1860s, they had ether and chloroform. So that would be a method of putting people to sleep for a big surgery like this. In the 1840s, it had not been discovered yet, so surgeries were very dangerous because they really had no way of any type of anesthetic. Тук явно са се изработвали каляски на всякакви видове, включително и там на втория етаж.
Някои от тях са минали за доста луксозни алби. Като тая, например, с фенер, вътре затворена. Тук пък е царството на шийните, целият втори етаж. С дядо Мразовски и прочие шийни. Включително е там една мъничка вдясно. Ето. Това тук е някаква супер дълга шейна. Минава населението натоварено на коне. Тоест, върпано от коне. Ето и елбена минава. Sometimes we make marble, and what we do there is, what you do is you make one vat of white cheese, you make one vat of orange cheese, and then you mix the curds 50-50, and you put them in the press, and when you squeeze it tight, they all go back together, and that's what makes marble cheese. It's the same cheese, it tastes exactly the same. White and orange cheese. Not a job you want. Това е училището и учителката. The teacher, a woman teacher is paid less than a man. So in this area there were more women teachers for that reason. But now, say I was the teacher here, I would get paid $150 a year. And if I were to get married, I'd have to resign. Woman. So. We won't get into that today. Това е поглед към училището отвън и елица, която изкочи от него. Сега сме в печатницата и тук са правили вестниците. Абе, то какво е това универсално село? Има си доктор, печатница, хотел, всичко. Не е събирателно от няколко села. It's 8 hours just to set a column, proof it and correct the mistakes. In a column there's over 4,000 characters, and they're all kept here in the cases for size and different fonts. We'll see you next week. Ето го обощаря тук. How are you today? One's for heating. Тук са ковачите. This is just a wood stove. Oh, okay. Just a wood stove. Да.